Още от деня ученици от Сърбия гостуват в Шумен. Младите таланти от училището по изкуства и занятия в град Шабац и домакините им от Общинския детски комплекс демонстрираха дърворезбарско майсторство. На открито в двора на комплекса бяха организирани и ателиета по изобразително изкуство, калиграфия и гравюра на стъкло. 14 ученици и 3 ръководители от училището по изкуства и занаяти в град Шабац, Сърбия, гостуват тази година на Общинския детски комплекс. Бившият възпитаник и сегашен наставник в училището Филип Райкович каза, че не намира разлика в дърворезбарските школи на България и Сърбия. Razlika nema. Radimo sličnim alatima, radimo slične motive u sličnim materijalima, različitim vrstama drveta. Разлика няма. Работят със същите материали, същите инструменти, същите мотиви използват. Naši đaci ovde uzvraćaju... Нашите колеги и нашите деца миналата година са били при тях, заедно с тези деца са работили и сега всъщност те връщат визитата. Така намират нови приятелства, поддържат това приятелство, получават нови знания от работата помежду си. Прави впечатление таланта и креативността на вашите деца, каза още Филип Райкович за изложбата, която миналата година са представили там учениците от школите по изобразително изкуство и дърворезба към ОДК. Контактите ни с Шуменския детски комплекс се оказаха много полезни, каза за телевизия Шумен учителят по графичен дизайн и фотография Михайло Симович. Драгоцена за них и то е нещо, що ще носити kroz цел живот. Изкуството така се сплотява между тези два народа и изкуството заедно и приятелството също обогатява. Тяхното приятелство, което имат, обогатява. И така изкуството се развива по-добре и за тях, и за нас. И е много полезно. Следващите 2 дни сръбските ученици ще разгледат старите столици на България, Мадарския конник и Българското Черноморие.